Това е среща между наши хора. Не знам как са. Моля публиката да се изпълни. Айде, мол! Давай твоя! Напой! Напой! Напали, бе! Напали! Дръж! Ей! Бързо на старта, бе! Това е дивка на тренировка, има да ти. Дай, Драш! Зърпай към тебе! Драш! Отделна на среща, моля за аплодисменти! Драш! На създание си. Драш, емо! Въпрос на среща. Да, айде ще това бъде. Ей! Емиле!